става паркурщичета, аз съм Кинджан БГ и днес тук с мене... Как се казваш ти? Как да соча с меча? Този. Петрович, да, Петрович. Тук с мене е Петрович. Да, и той снима, и аз снимам. И да, първо искам да ви покажа моя скин. Това ми е скина. Ето вижте, аз съм си едно бял ендърмен в дрехи. И той има готин скин. Моля те, не ме удрей с този меч. И да, това ни е холма, доста сме богатички, нали? Не се фука много, но сме богатички, нали? Ние, че се фукаме, да, това е тук е холма. Това е тук е моята глава, само че преди да сложа скина. И да, днеска ще се побухаме малко. Това е новата ми поречка, нали, на PvP България. Но сега не съм снимал тук. Да, относно giveaway, нали, нямам търпение. Той сега какво ще правиш? Стренд 1, стренд 2 ли ще правиш? Добре, какви диаманти ли ще бухаме? Обаче Не, аре направи ги 6, бе, като трябваше клъцнем клипа, бе. Да, бе, и аз така, бе. Какви други почнайки можеш ли да направиш? Да, и сега, ето тук. Искам да си махна бронята, не ме удрей. И да, ето вижте ми скина. Оп, така, аз съм с едно бял ендърмен. Да. Слагам си бронките. Кирка да вземам ли? Кирка да вземам ли? Да вземам. Чакай малко. Ябълки. Има една ябълка тук, да я взема ли? Ще оставя. И пишем спаун. Така, идваме си на спаунчето. Да, лаги. Ти пусна ли клипа? Добре. Ти къде си сега? На мен не ми лагва толкова много. Пред допката. Това е допка. Ето те. Здрасти. Ама. Няма да скачаме в дупката и сега на някой ще им искам. Ето си тук. Какво ще кажеш да го метнем? Не, няма да го правя. Аз спих обаче с трентката. Аз изляза малко и тук отвънка, докато дойде. Виктор Геймър идва. Искаш да се бухаме, бе? Ела да го бухаме. Оф, ти ги знаеш всичките тук. Крив БГ е тук, дед ми взе нещата. Дед го молих и той не ми ги върна. Добре, ти къде си сега? Добре. Ела, тук има едни ледърки. Ела да ги мелим. Ела, бе. Елате, ледърки, елате отвънка. Кои ледърки искат? Бягай. Кой те нападна? Тутуру. Гачи. Тука бия ледърка. Убих ли? Добре, взех ли нещата? Не. Добре. Ето го, ела тук, бе. Тутулю. Ох, как ме удари. Меча му много боли. Аз няма да се бия с него. Няма. Сигурно. Добре, значи аз предлагам да направим още малко. Ела, бе, ела, Тутулю. Аре, влизам му на Тутулю, бия си втора стрелка. Ела, Тутулю, ела тук. Ма то си имам огромен кнокбак, бе, как ме удари толкова много? Аз ще умра. Не, няма да умра.
На 3 сърца останаха, ама няма да умре. Ох, имам чувство, че това ще е много жалък опит за PvP. Хора, значи ще се върнем, когато стане нещо малко по-интересно. Да снимаш. Продължи сега, ще съм пауза. Ела тук, бе! Ела тук! Искаш да се биме ли? Искам да се бия с някой... Ела тук, бе! Ела тук! Ела тук! Ще взема, тук има паднала кожа, ще я взема. Чуле? Аз... Умираш ли? Ами аз останах с 5 сърца съм в момента, което не е много хубаво. Петрович, ти къде влизаш, бе, брат? Ама там няма ли да умрем и ако умра, аз тези неща много не искам да ги губя. Влизай, аз после, като се продължа моя клип, ще стане. Тутулио много маниери. Кое бе, бе? Ела на Warpaint. Чуле? Ела на Warpaint. Умря ли? Аз ще дойда на Warpaint. А пак аз бия ендърмени. Умря ли? Еми, окей, аз сега ще продължа моя клип. Да влизам ли на... Какво искаш, бе?